Здравейте, уважаеми зрители и най-вече вие, скъпи пенсионери. Днес ще говоря за нещо изключително важно, което засяга пряко вашето ежедневие и финансово благополучие. Пригответе се, защото информацията, която ще чуете так, е критично важна и може да промени живота ви от корен още през май. Не преувеличавам. Предстоят промени, които ще преобърнат живота на хиляди от вас. От май месец животът няма да бъде същият. Приет е нов закон, който има потенциала да нанесе сериозен удар по вашето финансово благополучие, а много хора все още не знаят за него или подценяват последствията му. Затова ви призовавам веднага да натиснете бутона за абониране, ако все още не сте го направили, и да дадете лайк на това видео. Тази информация е жизнено важна и трябва да достигне доколкото се може повече хора. Нека започнем. Преди да навлезем в детайлите на новия закон и как той ще ви засегне, нека си припомним каква беше ситуацията до сега. До неотдавна системата за социално подпомагане и изплащане на пенсии в България, макар и несъвършена, позволяваше известна гъвкавост. Много пенсионери, които получаваха минимални или ниски пенсии, можеха да разчитат на различни социални добавки и помощи, например за отопление, за лекарства или специални добавки за самотно живеещи хора. Критериите за получаването им често бяха по-общи и не винаги включваха изключително строга проверка на абсолютно всички възможни източници на доходи. Разбира се, да имаше декларации, но контролът не беше толкова всеобхватен и интегриран, колкото става сега. Много хора допълваха доходите си с почасова работа на ръка, с малки доходи от наеми на наследствени имоти или от продажба на селско-стопански продукти, без това веднъж да се отразява на получаваните от тях социални помощи. Държавата, така да се каже, затваряше едното око за тези малки допълнителни постъпления, разбирайки тежката ситуация на много възрастни хора. Пенсионери, които продължаваха да работят официално, също получаваха пенсията си без особени ограничения, освен ако не ставаше въпрос за специфични случаи. Сега обаче нещата се променят драстично. В сила влизат поправки в Закона за социално подпомагане, както и изменения в други подзаконови нормативни актове, свързани с Националния осигурителен институт и Агенцията за социално подпомагане. Тези промени не са просто козметични, те въвеждат изцяло нов подход към оценката на доходите и имуществото на пенсионерите. Основната идея на новия закон, както официално се обявява, е да се оптимизира разходването на публични средства и да се премахнат злоупотребите. Но на практика това означава затягане на контрола до безпрецедентни нива и събиране на информация от всякакви източници. Държавата вече ще има пълен достъп до вашите банкови сметки, данъчни декларации, данни от Агенцията по вписванията за имоти, информация от Националната агенция за приходите за всички декларирани доходи, включително и тези от други източници, освен пенсията. Това не е просто пожелание, а законодателна реалност, която ще започне да действа пълноценно от май месец. Вече няма да има смъртви зони или бели петна във вашите финансови профили. Всичко ще бъде на светло, а всяко отклонение от новите строги правила ще води до сериозни последици. Какво точно трябва да знаете и кой трябва да се притеснява? На първо място, новият закон, най-общо казано, въвежда разширено понятие за общ доход на домакинството при кандидатстване за всякакви социални помощи и добавки. Всяка една стотинка, която влиза във вашето домакинство, вече ще бъде обект на проверка и оценка. Това включва не само пенсията ви, но и всички други официални и неофициални постъпления. Кой трябва да се притеснява сериозно от тези промени? Първата и най-голяма група са пенсионерите, които продължават да работят, дори и на непълен работен ден или по граждански договор и същевременно получават някаква социална добавка. Например, ако получавате енергийно подпомагане или добавка за лекарства, но същевременно изкарвате и 200-300 лева допълнително от охрана, чистене, гледане на деца или друг вид дейност, която досега не сте декларирали изрично пред социалните служби, то вие сте в рисковата група. Дори и тази работа да е била на черно, държавата вече разполага с механизми да проследи движения по банкови сметки или да извърши проверки на място. Втората група са пенсионерите, които притежават друго имущество, освен основното си жилище. Това може да е втора къща в село, парцел земеделска земя, който дават под наем, или дори гараж, който носи някакъв доход. Дори и да не получавате пари на ръка, ако сте сключили договор за наем, той е деклариран в НАП и тази информация вече ще бъде автоматично свързана с данните ви в социалните служби. Доходът от наем, макар и малък, ще бъде прибавен към общия ви доход и може да ви изхвърли от прага за получаване на дадени помощи.
Трета група са тези, които получават редовна финансова помощ от свои роднини, деца, внуци, братя, сестри. Например, ако синът ви ежемесечно ви превежда по 150 лева по банкова сметка за храна или лекарства, тези пари вече могат да бъдат интерпретирани като регулярен доход. Ако до сега това не е било проблем, то от май месец може да се окаже, че именно тези пари са надвишили допустимия праг за получаване на дадена социална помощ. Четвърта група са пенсионерите, които са регистрирани като самонаети лица, дори и ако доходите им са минимални или нередовни. Например, ако сте бивш майстор и от време на време помагате на съседи срещу заплащане, за което сте регистриран, макар и с малък оборот, този доход ще се калкулира. И пета група, която също е изложена на риск, са хората, които разчитат на енергийно подпомагане, но имат дори и малък допълнителен доход, за който досега не са давали сведения или който е бил толериран. Разбира се, има и хора, които няма защо да се притесняват толкова много. Това са пенсионерите, които живеят единствено от основната си пенсия, нямат други доходи, не притежават допълнително имущество и не получават редовна финансова помощ от никого. Също така, ако единственият ви допълнителен доход е минимална лихва по депозит в банка, която е под определен праг, тя най-вероятно няма да ви засегне. Но за всички останали бъдете на щрек. Нека да разгледаме няколко конкретни примера от реалния живот, за да стане по-ясно как точно ще се отрази новият закон. Пример номер 1. Баба Пенка на 75 години живее сама в градски апартамент. Пенсията й е 500 лева. До сега е получавала енергийно подпомагане в размер на 100 лева на месец през отоплителния сезон, както и добавка за лекарства от 30 лева. Общият й доход е 630 лева. През последните 2 години дъщеря й работи в чужбина и ежемесечно й превежда по 200 лева по банков път, за да помага с разходите, тъй като баба Пенка гледа и внучката си през деня, докато дъщеря й е на работа. До сега тези 200 лева не са се отразявали на социалните й помощи, тъй като са се смятали за помощ от роднина. По новия закон обаче тези 200 лева ще се третират като регулярен доход. Нейният общ доход ще стане 500 лев. Пенсия плюс 200 лев. Помощ от дъщеря, 700 лева. Ако новия праг за енергийно подпомагане е, да речем, 650 лева на месец, баба Пенка вече го надхвърля. Тя ще загуби енергийното подпомагане от 100 лева и вероятно добавката за лекарства от 30 лева. В резултат на това, нейният общ месечен доход, вместо да е 630 лева, ще стане 500 лева. Загуба от 130 лева на месец. Това е почти 1/4 от пенсията й. Пример номер 2. Дядо Иван на 70 години, пенсионер, чиято пенсия е 600 лева. За да свързва двата края, той работи като портиер в малка кооперация за допълнителни 300 лева на месец, които до сега не декларираше, тъй като беше на устен договор, един вид на черно. Дядо Иван получаваше и добавка за хранителни продукти от общината, възлизаща на 50 лева на месец, защото живееше сам и доходът му се вписваше в критериите. По новия закон държавата ще може да съпоставя информация от различни източници, например от данъчни ревизии на кооперацията или дори по жалба от съсед. Ако бъде установено, че дядо Иван е получавал недеклариран доход, той не само ще загуби правото си на добавката от 50 лева, но може да бъде задължен да върне всички получени неправомерно социални помощи за последните няколко години, плюс сериозни глоби. Ако пък реши да декларира тези 300 лева, тогава общият му доход ще стане 900 лева, което автоматично ще го извади от списъка за получаване на каквито и да е социални помощи. Пример номер 3. Семейство Петрови и двамата пенсионери с обща пенсия от 1000 лева. Живеят в семейна къща. Имат малко наследствено лозе, което дават под наем на местен фермер за 100 лева на месец, 1200 лева годишно. Договорът за наем е официално деклариран в НАП. До сега този доход не се е смятал за пречка при получаване на месечна социална добавка от 80 лева за лекарства, която им се отпускаше поради здравословни проблеми и подлежащ на лечение доход. Сега обаче с общата пенсия от 1000 лева плюс 100 лева от наем, техният общ месечен доход вече е 1100 лева. Ако новия праг за тази добавка е, да речем, 1050 лева за двама души, то семейство Петрови ще загубят правото си на тези 80 лева на месец. За една година това прави близо 1000 лева загуба, което за тях е сериозна сума. Тези примери ясно показват, че дори и малки допълнителни доходи, които до сега не са били проблем, вече могат да имат огромно значение и да ви лишат от жизнено важни помощи. Сега да преминем към изключенията, капаните и някои неочевидни нюанси, които е важно да знаете. Има ли изключения? Да, но те са много специфични и ограничени.
Обикновено изключени от общия доход са еднократни социални помощи, специфични компенсационни плащания, свързани с обезщетения за трудова злополука или професионално заболяване, както и еднократни подаръци от близки роднини до определен размер, който е доста нисък и трудно може да покрие по-голяма нужда. Например, ако детето ви подари 500 лева за рожден ден, това най-вероятно няма да се счита за редовен доход, но ако всеки месец получавате по 200 лева, вече е съвсем друго. Много е важно да се запознаете с точните текстове на закона, тъй като изключенията са описани детайлно и всяко тълкуване извън буквата на закона е рисковано. Какви са капаните, в които можете да попаднете? Първият капан е така нареченото мълчаливо съгласие. Ако вие не декларирате промяна в обстоятелствата или наличието на нов доход, държавата автоматично приема, че нямате такъв. Но това не означава, че информацията остава скрита. А ако впоследствие се установи, че сте получавали доходи, без да ги декларирате, ще бъдете подведени под отговорност. Наказанията включват връщане на всички неправомерно получени суми, често с лихва, плюс административни глоби, които могат да бъдат доста сериозни. Държавата не си поплюва в тези случаи. Вторият капан е свързан с дохода на домакинството. Новият закон акцентира върху агрегирането на доходите на всички лица, живеещи на един адрес, които съставляват едно домакинство, независимо от роднинската им връзка. Това означава, че ако вашият пълнолетен син или дъщеря живее с вас и работи, неговият или нейният доход също ще бъде взет предвид при определянето дали вие имате право на социални помощи. Дори и да не се издържате пряко от тяхната заплата, фактът, че доходите им допринасят за общото финансово състояние на домакинството, ще бъде ключов. Много пенсионери ще бъдат изненадани, когато разберат, че доходите на техните работещи деца, живеещи под един покрив, ще ги лишат от помощи, на които са разчитали. Третия капан е възможността за ретроактивни проверки. Новият закон може да даде право на контролните органи да проверяват доходи и имущество не само за настоящия период, но и за определен брой години назад. Ако в миналото сте получавали помощи, които сега се окаже, че не сте имали право да получавате според новите по-строги критерии или просто защото тогава е нямало информация за всички ваши доходи, може да бъдете принудени да върнете тези суми. Четвъртия капан е свързан с дигиталния отпечатък. Както споменах, държавата вече има достъп до множество бази данни, банкови преводи, данъчни декларации, регистър на недвижимите имоти, данни от НАП, НОИ. Всичко това се събира и анализира. Вече е почти невъзможно да се скрие някакъв доход, ако той оставя дигитална следа. Дори и най-малкият банков превод може да бъде засечен. Неочевидни нюанси, дефиницията за доход може да бъде разширена и да включва не само парични постъпления, но и облаги от други източници, които пряко намаляват разходите ви. Например, ако близък роднина плаща директно вашите сметки за ток, вода или интернет, това в някои случаи може да бъде интерпретирано като косвено финансово подпомагане, което е еквивалентно на доход. Въпреки че този момент е доста деликатен и трябва да се тълкува внимателно, е важно да сте наясно, че държавата търси всякакви възможности за контрол. Също така процесът за обжалване на решения, с които ви се отказва помощ или ви се налагат санкции, може да бъде изключително тромав, дълъг и изискващ много време и усилия, а често и допълнителни разходи за адвокатски услуги. Праговете за отпускане на помощи може да са толкова ниски, че много хора да изпаднат от тях, дори и при минимален допълнителен приход. Какво трябва да направите, за да се предпазите и да не попаднете в тази неприятна ситуация? Ето няколко конкретни стъпки. Стъпка 1. Информирайте се подробно. Прочетете самите промени в Закона за социално подпомагане и свързаните с него наредби. Те са публични и достъпни на уебсайта на Народното събрание и на Агенцията за социално подпомагане. Разберете точните дефиниции и новите прагове за доходите и имущество. Не разчитайте само на слухове. Стъпка 2. Прегледайте всичките си източници на доходи. Бъдете изключително честни със себе си. Това включва пенсията ви, доходи от работа, официална или неофициална, доходи от наеми, имоти, земя, автомобили, лихви по банкови депозити, дивиденти, доходи от продажба на селскостопанска продукция, както и всякаква редовна финансова помощ, която получавате от роднини или други лица. Всичко, което влиза във вашия бюджет. Стъпка 3. Изчислете общия доход на вашето домакинство.
Сумирайте доходите на всички лица, живеещи на един и същ адрес, които се водят едно домакинство. След това сравнете този общ доход с новите прагове за различните социални помощи, които получавате или за които кандидатствате. Важно е да знаете, че праговете за различните помощи са различни. Стъпка 4. Ако установите, че новите правила ще ви засегнат, не чакайте те да ви потърсят. Свържете се незабавно с дирекция социално подпомагане по местоживеене или с Националния осигурителен институт, в зависимост от вида на помощта или добавката. Потърсете консултация и обяснете ситуацията си. Попитайте какво точно трябва да направите. Стъпка 5. Подгответе всички необходими документи. Бъдете готови да докажете всеки лев, колко пари получавате, откъде идват, за какво ги използвате. Това може да включва банкови извлечения, договори за наем, данъчни декларации, удостоверения за доходи, дори и писмени декларации от роднини, които ви помагат. Колкото по-прозрачни сте, толкова по-добре. Стъпка 6. Ако се налага да спрете получаването на дадена помощ или да декларирате нов доход, направете го проактивно. Често има гратисен период за промени в обстоятелствата. Използвайте го, за да избегнете бъдещи проблеми. Подайте необходимите декларации за промяна на обстоятелствата. Стъпка 7. Ако сте несигурни или смятате, че сте несправедливо засегнати, потърсете правна консултация. Един добър адвокат, специализиран в социалното и осигурителното право, може да ви даде точни насоки и да ви помогне да защитите правата си. Понякога малка инвестиция в правна консултация може да ви спести много по-големи загуби в бъдеще. В заключение искам да повторя. Промените, които идват през май, са значителни и ще изискват действие от ваша страна. Не ги подценявайте. Отделете време да се информирате и да предприемете необходимите стъпки, за да защитите финансовото си спокойствие. Не позволявайте липсата на информация да ви постави в трудна ситуация. Сега е момента да напишете в коментарите какво мислите за този нов закон. Смятате ли, че е справедлив? Как ще се отрази на вас или вашите близки? Вашите мнения са важни и могат да помогнат и на други хора. Не забравяйте да харесате видеото, ако сте намерили информацията за полезна, и да се абонирате за канала, за да не пропускате бъдещи важни съвети и актуална информация. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!